В ранното утро, когато първите златни лъчи огряват величествените планински върхове, природата тихо нашепва за скритата сила, която живее във всяко същество. Учителя Петър Дънов ни призовава да търсим тази вътрешна сила, не като външна власт или сила, а като тиха, дълбока устойчивост, която извира от свещената връзка с духа. Тази сила е невидимата опора, която ни помага да устоим на бурите на живота, да преодоляваме изпитанията и да вървим напред с мир, доверие и смирение. Тя се разкрива, когато се обърнем навътре, към светлината на собствената си душа, когато слушаме гласа на сърцето си и приемаме предизвикателствата като възможности за растеж. В ежедневието можем да развиваме тази сила чрез търпение, вяра и самоувереност, чрез молитва, смирение и благодарност. Всяка малка стъпка към доброто, всяко смирено дело и всяка искрена благодарност са пътища към разкриване на нашия духовен потенциал. Вътрешната сила не е за показност, тя е за служене, за доброта и за съграждане на по-добър свят, изпълнен с хармония и светлина. Нека всеки ден бъде нова възможност да събудим тази светлина в себе си и да я споделим с другите. Бъди носител на любов, светлина и вътрешен мир, защото в това се крие истинската сила на човека